Уважаеми колеги, в първата лекция говорихме за значението на езика в обществени места. Втората лекция се занимава с въпроса какво е отношение между езика, семиотиката и пространството. А сега, в третата лекция, искам да ви покажа едни примери за екологическата семиотика и за езика в Сърбия. Искам да ви покажа няколко примери как да се използват семиотиката, езика и някакви интересни моменти, които са свързани с употребяването на различни цвета. Първият въпрос е какво представлява екологична семиотика. Динамичните промени в градските центрове в постсоциалистическа Юго-Източна Европа са огромни. Предходът планова към пазарна икономика донесе със себе си непознати досега предизвикателства, на които особено градовете трябваше да реагират достатъчно бързо. Наред миграцията от провинцията, развитието на пазара, разширяването на модерната инфраструктура и различни други проблеми, трябваше да се реагира на съвременната реалност и да се повишава качеството на живота на целите Балкани. Това се отнася до екологичната среда на градския пейзаж, която ставаше по-видима и в много големи градове в Юго-Източна Европа. Акцентът тук е върху семиотизацията на пространството, която се предизвиква от състоянието взаимодействие на езикови средства и визуални възприятия. Комбинацията от езикови и визуални елементи е особено актуална, тъй като на практика функционира като приложна семиотика и допринася за това у зрителя да се създаде усещането, че се чувства добре в своя град и че самия той може да допринесе за подобряване на качеството на живот. Изследователската теория на семиотичните пейзажи предлага солидна основа за анализ на обстоятелствата, които трябва да бъдат мислени поне по различни причини и по различни начини. Едната ориентация разглежда ландшафтните структури както семиотични импулси. Езиковите средства са по-малко на преден план. През други елементи са по-интересни, като самият ландшафт, самият пейзаж, цветовете, различни сгради и друго. Тази тенденция се формира преди всичко от френската, но също и от руската, аржентинската и северноамериканската наука, която се състои предимно в теоретизиране на пространствената структура. Друго течение е посветено на взаимодействие на всички акустични и визуални възприятия в публичното пространство. И това изрично включва и употребата на езика, макар че тя в никакъв случай не е основният фокус на съответните изследвания. Тези две течения и тяхната тематична насоченост ще бъдат представени по-подробно, преди да обърнем внимание на значението им за градското пространство. Комбинацията от семиотичната и лингвистичната перспектива показва възможностите, които градските структури предлагат за методологично описание на взаимодействието на езика и на знаците. Използвани са конкретни примери от Сърбия, за да се покаже как целенасочено
използване на семиотични и езикови елементи може да се използва за комуникация на екологизацията на града. Това е показано чрез използването на цветовата семантика на прилагането зелен и подреждането му в структури, които са специално пригожени за нужните града. От взаимодействието на езика, цвета или други символни разпознаваеми стратегии, която може да бъде описана като озеленяване на града. По този начин се предава връзката между екологичната трансформация и усещането за екологично съзнание. Някои примери показват как трябва да се предизвиква семантичен заряд на терминологията на прилагането зелен със съответната среда и кои визуални компоненти позволяват съответната интерпретация. И сега да минем към примерите. Първо, зелено в много случаи означава чистота и екологично равновесие на града. Зеленото е основният цвят на природата, а природата винаги символизира чистота. Чистота и екологично равновесие, в което са обединени различни животни и растения. За разлика от самата природа, градът често се характеризира с инфраструктура, която е диаметрално противоположна на тези характеристики. Ето защо трябва да се намерят решения, които да придадат на града зелена душа, компенсираща ежедневното натоварене от работа, изгорени газови шум и друго. Затова в градските райони много често намират паркове, които изпълняват тази роля и предлагат пространството за отдих. Ето защо паркът често е наричан зеленият бял дроб на града, който предлага на гражданите здравословна промяна, баланс и естествена среда в урбанизираното му ежедневие. Сега да видим един пример от Нови Сад. Там, в град, в северната Сърбия, също има такъв градски парк, който е известен като Дунавски парк, на сръбски Дунавски парк, и поради местоположението си в близост до брега на река Дунав. В този парк, който характеризира градския пейзаж от края на 19 век и по-настоящем е под специална защита, се намират не само просторни зелени площи, но и голямо езеро. На цялата територия на парка са поставени табели, които информират посетителите за особеностите на парка, съобщуващ инструкции и забрани, и по този начин предпоставят каталог с правила за посетители. И това видим на картинката на дясната страна. Там пише какво е забранено в този парк и като виждаме, употребява се зелен и бял цвят. Зелена боя са указани не само едни думи или като пространство на този знак, но и
Разбира се, това е боя на самата природа. Много от тези знаци са проектирани в зелен цвят. На тях виждаме железната табела в зелена рамка, на която в зелено и бяло е изписана информацията, която е важна за посетители. Това цветово оформление вече загатва за природни явления, защото основен зеленият цвят, белият е широко използван в природата като цвят на светлината, яркостта, снега и някои животни, като чайките или белите мечки, но и растения, като снежинките, цветналите ябълки или магаритите също са бяли. Освен това, зеленият цвят е цветът, който доминира непространственото окръжение с дървета, ливади и цветя. Този знак, който току-що видяхме на снимката, съдържа информация за действията, които трябва да се избягват, а именно храненето на животните, хранение животиня, къпането в езерото, купане у езеро и замърсването му, пръляне езера. Всички надписи изписани с главни букви, които визуално подчертава значимостта на изказвания и по този начин подчертава и тяхното съдържание. Семантичното поле на чистотата е подчертано преди всичко от последния регламент, който забранява изхвърлянето на отпадъци. Езерото трябва да остане чисто, както по този начин се поддържава екологичното равновесие на парка, а оттам и на града. Ето още някакви примери, където виждаме, че надписите са в различни бои, като бяла, червена, черна и други, но използват се различни зелени компоненти. Както виждаме тук на дясната страна, например, чуваме нашу природа. Тук се вижда, че се използва зеления цвет като мотивация за съхранението. Или на лявата страна, където виждаме, че пак доминира визуална идея, че зеленият цвет е важен, за да ни обяснява как да работи и как да расте растителността в парка. Тоест в самия парк се виждат такива знаци или в различни паркове може да се наблюдава описанието на растенията и друго. Зелен цвят има и друго значение. Зелено може да обозначава свободно и достъпно. Въз основа на структурата на светофара зеленото означава безпроблемни процеси и безпрепятствен достъп. В пътния трафик, например, той символизира свободно движение или свободен достъп. На свободното, а оттам законообразно и неограничено използване на инфраструктурата е документирана в множество примери, например, като говорим за зелена вълна, зелена граница или зелена карта. Това значение се използва в пътното движение не само за светофарите, но все по-често и за обособените зони на паркиране, както може да се вижда на знака, разположен в сръбския град Ниш. Сега ще видим този пример. На него четем зона 2,
с бели букви и на зелен фон. Този и по-малкият надпис под него са изписани изцяло с главни букви, което подчертава значимостта на съдържанието му. Следователно, зеленият цвят е важен ориентир за шофьорите, тъй като още от цвета и свързаните с него надписи те виждат, че могат да паркират автомобила си на съответната улица срещу заплащане. И тази информация за табела е изцяло двуезична, тъй като е на сръбски и по-малко са букви на английски език. Това може да се обясни с актуалността на информацията, тъй като хората, които не говорят на сръбски, също трябва да спазват правилата за движение по пътищата. Следователно, те са информирани за общите условия на международния език. По този начин зеленото символизира ясно определено и свободно достъпна зона, която е подчинена на определени правила, при които е разрешено паркирането на превозни средства. Това е препратка към големия трафик, който от години е проблем в големия град, както е Ниш, както са и други. Зелената зона е тази, която поправя този проблем и обозначава свободни и достъпни зони. Но то също така означава баланс и здраве. Зелената мобилност е важна тема в наши дни. Става въпрос следователно за чисти транспортни маршрути, които се насърчават по много години и много начини и по различни страни и друго. Това включва велосипеда, който се рекламира като превозно средство без стрес всички поколения. За разлика от автомобила, при него също така не зависи от споменаните по места за паркиране. Цялото семейство може да се възползва от него, а освен това е здравословна альтернатива виж зеленото паркиране на други транспортни средства, виж, например, в Ниш. Сега ще видим тези примери. И ето я тази снимка в Ниш. Пише: "Бициклом е здравие, возите се по граду." Така че с велосипед е по-здраво и това виждаме, че е реклама за велосипедисти, които трябва да се движат из града. Зеленото е цвят, който се използва специално в градските центрове, за да предизвикава различни разкази, свързани с природата. Те ни помагат за ролята на природата в поддържането на качеството на живота и за факторите, които правят това възможно. Зелената символика има приложената конотация в града. Пример първи. Се подчертава преди всичко чистотата. Докато в другия пример виждаме, че зеленото може да се асоциира с свободни и безпрепятствени процеси и по този начин създаването съзнателно символизира антитеза на съдържанията, липсата на пространството и среда и стреса от големия трафик. Зелената боя се комбинира с езикови средства, за да служи на естествените разкази. Примерите са в доказателство,
че се съобщават характеристики и факта, които са много важни за града. Те служат за обсъзнаване на баланса между ежедневното и отдиха, между интенсивността на движението и почивката между стреса и здравето. В всички случаи целта е да се визуализират положителни конотации. Илюстрациите винаги внушават добро послание. Всичко, което е зелено, трябва да се показва обогатяващо влияние върху градската структура и да се представя на жителите като полезно във всеки случай. Така че е полезно и значимо за всички, ако имаме градски парк, който служи като убежище от тревогите на ежедневието, или като имаме улица, където шофьорите могат да паркират колите си, без да се притесняват. Лингвистично значимите формулировки могат да бъдат допълнително подобрени чрез възприемането на цветовните асоциации, на зелените нюанси и включаването им в дизайна на съответните надписи. Във всички случаи и всички положения е ясно, че семиотичният пейзаж в градските центрове в Сърбия вече реагира на релевантността на зелените нюанси и свързаната с тях природна символика. И това мога да кажа за сега. Благодаря ви за вниманието. В тази лекция говорихме за един пример в Сърбия и за сръбския език. В следващите лекции ще говорим за българския език. Един път извън България и в другия случай в самата страна. Още веднъж ви благодаря за вашето внимание. Желая ви всичко добро. Довиждане!